Нема за масло. И онек се държи, бе. Чув само държи. Ти на керти за газо се държи. Нема държа. Михайло неудържан. Много некой колега. Я трябва да седна. Седни. А? Седни. Дай ми чуш Дали очи. дали много пръсти Михайло. Гледай го снима. За рак да се държам. Много това. И вика, как да боцкаме дори. Вика, фани ме за гъзга. Судиите, америкски суди има. Ovo je trener na Spirku, evo go. Izmu Спирко, ти на мен ти. Спирко, беше ми прави на мен тренер. Загряват. Ало! Ало! Сега? Екипата от... Не. Малко. Загреб. Чакай малко. Стай. Чао, не, ти искаш ли просто? Докато си го. Чакай. Оп. Чакай, судия. Оп. Я бе, на теб ти по-висока раката, гледай. Аз са по-висока, са... Всеки стави ми под бунка. Бегай. Бегай. Тука. Джоне, извърти се малко наво малко. Така. Може! Айде. Чакай. Спирче това, не се държи. Не, Не се държи. Айде. То. Доле рак, доле. То. Доле. Дигнай. Чакай бе. Долу се меши, ти си гледай там. Втора рунда. Втора рунда. Добро, права рунда. Втора рунда. Кой дигне рака, губе. Чакай се. Кой дигне рака? Чакай да видим, Ти не чакай. се меши, ти там гледай си канцелария. Тачно. Айде, бори се, да се хванем. Губе. На Кой фила, дигне айде. рака, губе. Ние канцеларийски тук некиме. От канцелария не ни трябва на... Полека пръстите. И судията, че ни Не се дръж, добро. Може! Сега, айде! То спире! То! 80% за малко! Увреди ми. Нерешено! Не го повредиш, шо? Нерешено! Как да видам? Трета рунда. Сега трета рунда. И няма... До трета. Рака ти гани няма. Няма дигания рака. Няма слушайте онaj канцеларийски. Ама па, ти како што Не. правиш, тоа традиционално. Честно, поштено, пръстите, фанете, раците, вау. Пръстите, фанете. Може! Айде, готово! Не! А? Чекай ти, отма зъбна, чекай. Може! Чакай. Що биде? Дисквалификация на спирт. Предава! По